Концепцията за късмета се обсъжда от векове. Някои твърдят, че то е просто въпрос на случайност и съдба, докато други смятат обаче, че хората могат сами да създават късмета си чрез своите действия и нагласи. От една страна има много случаи, в които хората изглежда просто са имали късмет поради обстоятелства извън техния контрол. Например, някой, който оцелее след природно бедствие или злополука, може да се смята за късметлия просто защото се е оказал на правилното място в правилното време. От друга страна, има и много примери за хора, които сами са си създали късмета чрез своите действия и нагласи. Например, някой, който постоянно работи усилено и поема рискове, може да е по-склонен да изпита късмет в личният си и професионален живот. Стана ли ви интересно? Удряйте бързо лайк бутона и нека да започваме! Оси Бил Морган е от хората, за които буквално може да се твърди, че са се завърнали от отвъдното. Колата му се блъска в камион и Морган е премазан. Лекарите констатират смъртта му, но 14 минути след като го обявяват за мъртъв обаче, той се връща към живота. Изпада в тежка кома, а медиците са песимисти за изхода на събитията. На 12-я ден склоняват семейството му да изключат животоподдържащата апаратура. Късметът носи обаче отново се обажда и той се събужда. За да отпразнува невероятното си възкресение, Оси решава да си купи лотариен билет и печели нова кола. Местните австралийски медии са впечатлени от историята и се надпреварват да го канят на интервюта. По време на едно от телевизионните му участия той носи у себе си късметлийския лотариен билет. Оказва се, че от еуфорията от спечеленият автомобил е забравил да изтрие останалата част от билета. Прави го в ефир и камерата запечатва как той му донася печалба от $250 000. Според вас късмет ли е да те удари гръм? Става въпрос за 62-годишният Едуин Робинсън, който е глухоням. През 1980 година той се разхожда с бастуна си сред полето, когато започва силна гръмотевична буря. Подслонява се под едно дърво и за него в най-голям късмет го удря светкавица. Едуин лежи известно време в безсъзнание, а след това успява да се добере до дома си, където заспива от изтощение. Събуждайки се, той открива, че чува. Невероятно, но случаят е документиран. Едуин загубил слуха си след катастрофа 9 години по-рано. Джоан Джинтър справо може да бъде наречена повелителката на лотарийните игри. През живота си тя печели не един, не два, а цели 4 пъти и то 7 цифрени суми в долари. Шансът да се случи нещо подобно е много по-малък, отколкото да бъде ударена от астероид, например. Първата печалба й носи $5,4 милиона. 10 години по-късно печели още 2 милиона, но не спира да играе. След още 2 години лотариен билет й печели нови 3 милиона, а последният ударен джакпот на дамата е през 2008 година $10 милиона. Какъв късмет само, а? Тук работите стават съвсем сериозни. Цитому Ямагучи оцелява 2 пъти след атомни бомбардировки. Той е бивш служител на Мицубиши, който пътувал из цялата страна по работа. През 1945 година атомна бомба го заварила на командировка в Хирошима. Ямагучи бил тежко ранен, но по чудо оцелял. Върнал се в дома си в Нагазаки, когато била пусната втората бомба. Невероятен кръг. Не! Ямагучи оцелял и този път. Посветил живота си на агитация срещу атомното оръжие. Като допълнение може да се добави, че доживял до 93 годишна възраст. Човешкото око е изградено от милиони конусовидни клетки, които ни помагат да разпознаваме цветовете. При нормалните хора има 3 вида колбички, които позволяват да се виждат около 1 милион отличителни цвята. Птиците, насекомите, рибите и влечугите имат 4-ти тип конусовидни клетки, които разширяват световото им възприятие, като им позволяват да виждат и ултравиолетовия диапазон. Въпреки че еволюцията е изхвърлила 4-тия тип от рода на бозайниците, има данни, че малка група хора е възможно да имат генетичен вариант, който позволява тетрахромация. Така един тетрахромат ще може да вижда около 100 пъти повече цветове от обикновен човек. Пример за тетрахромат е Кончета Антико. Шокиращо е колко малко цветове виждат хората в живота си, казва тя. Фактът, че тя е единствената или една от малкото в целия свят, която вижда света много по-ярко от останалите, я прави истински щастливец.
Когато погледне едно листо, тя вижда много повече от просто зелено. Около ръба ще видите оранжево или червено или лилаво в сянката. Вие може да видите тъмно-зелено, но аз ще видя виолетово, тюркоазено, синьо, казва тя. Решавайки да покаже на всички как вижда света, Кончета решава да стане художник. Тя създава шедьоври с едно сядане, всичките й картини са безумно цветни и съдържат нюанси, които обикновенно не очаквате да видите. Оцеляването на Харисън О'Кейн след корабокрушение край бреговете на Нигерия се смята за една от най-забележителните истории на късмета и оцеляването. През 2013 година О'Кейн работи като готвач на борда на снабдителен кораб, когато той се преобръща и потъва, като го затваря във въздушен джоб на 100 фута под повърхността на океана. Въпреки че в продължение на 3 дни е в пълна тъмнина и изолация, О'Кейн успява да оцелее, като пие кока-кола и яде пакети с сухи продукти. Забележителният късмет на О'Кейн продължава, когато той най-накрая е открит от екип водолази, изпратени да извадят телата на другите членове на екипажа. Въпреки че страда от хипотермия и дехидратация, Харисън успява да оцелее и в крайна сметка се завръща у дома при семейството си, където е посрещнат като герой. Животът на Адам Рейнър е белязан от забележителен късмет, макар и по доста нетрадиционен начин. Той е единственият човек в историята, който е бил едновременно джудже и гигант. Роден е в Грац, Австро-Унгария, днешна Австрия, през 1899 година и страда от заболяването джудже на ранна възраст. През 1917 година на 18 годишна възраст е измерен на 122,55 см, поради което му е отказано да влезе в австро-унгарската армия. Няколко години по-късно, вероятно в резултат на тумор на хипофизата, който е установен по-късно, Рейнър рязко пораства. От началото на 20-те до началото на 30-те си години той наддава на височина средно с 9,14 см годишно. През 1932 година, на 33 годишна възраст, Адам достига ръст от 218 см. Забележителната промяна в ръста на Рейнър му осигурява място в рекордите на Гинес. Невероятният му късмет обаче не е лишен от недостатъци, тъй като в резултат на необичайният си ръст той страда от редица медицински усложнения. Въпреки че се подлага на редица операции и медицински процедури, Рейнър в крайна сметка се поддава на здравословните си проблеми и умира през 1950 година на 51 годишна възраст с ръст от 234 см. Смята се, че Кевин е един от най-щастливите хора в света, тъй като е преживял опит за самоубийство, скачайки от моста Голден Гейт в Сан-Франциско. През 2000-та година, страдайки от биполярно разстройство, импулсивно скача от моста, падайки от над 200 метра в студените води под него. Въпреки изключително сериозните си наранявания, сред които разбити гръбначен стълб и таз, Хайнс успява да се задържи някак на повърхността, докато е спасен от преминаваща лодка. Надявам се, че и този път видеото ви е било интересно и научихте нещо ново. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, ако все още не сте го направили, за да получавате известия за всички нови качени видеа. Аз бях Георги, чао и до следващия път!